България сутрин продължаваме с темата за летните вируси, които могат да доведат до сериозни осложнения, като менингит, енцефалит и сърдечни проблеми. Затова предупреждават здравните експерти и лекари. Как да се предпазваме от инфекциите през лятото, ще ни каже сега професор Ива Христова, директор на Националния център по заразни и паразитни болести. Здравейте, професор Христова. Здравейте. Кои са сега летните вируси, които ни атакуват най-сериозно и предизвикват най-сериозни осложнения, които вече цитирах? Атакуват ни една голяма група чревни вируси. Типично за летния сезон. Типично за летния сезон и също така немалка група бактерии. И в интерес на истината имаме повишаване на случаите на така ентероколит и гастроентерит за тази година спрямо същия период за миналата година. Тоест, защо, на какво се дължи това? Има ли причина? Ами, причините винаги са комплексни и никой в дълбочина, нали, не ги изследвал, но като цяло инфекциозните болести си имат така динамика, т.е. години, в които се засилват и години, в които след това постепенно намаляват, така както наблюдавахме. Значи покрай COVID изчезнаха, да. Но основното тук е първо това, че така противоепидемичните мерки стопираха, кажи речи, всички инфекциозни заболявания. И второ, нашият имунитет специфичен всъщност намаля, в резултат на което сега сме по-така уязвими от тези бактерии и вируси. И непредпазливи, може би. Занижихме ли личната си хигиена? Със сигурност сме непредпазливи, защото някак си за COVID бяхме много така разтревожени, много внимавахме, а всичко след COVID се приема с лека ръка. Ами какво сега? Ден, два, два, три. Обаче, човек като знае, че да кажем първо с поддържане хигиена на ръцете може да си спести доста така неразположения, защо да не го направи. Тук е въпроса на лична отговорност. Просто да запомним, че ръцете ни така или иначе са мръсни и че можем да слагаме в устата си нещо с ръце, само ако са току-що измити обилно с топла вода и сапун. Обилно, хубаво, не по замити само. Това да не го забравяме, защото пипаме всякакви предмети. Пипаме непрекъснато. Да. Имаме така навика да подхапваме между храненията. И така, работим и си хапваме. Работим нещо. И си хапваме. Гледаме телевизия и си хапваме. Говорим си с някой. Просто да отчитаме, че по ръцете ни в момента е пълно с бактерии и вируси. Температурата всъщност на външната среда благоприятства по-дългото, така да кажем, задържане на тези бактерии живи, защото външната среда в момента е телесната ни температура. Те са пригодени точно за тази температура и всъщност идеално си се размножават. Така че, изхождайки от това, първо да си мием ръцете и второ да внимаваме и с храните. За това просто трябва да знаем, че храните от животински произход могат да бъдат замърсени с някои чревни бактерии, това е нормално, и съответно трябва добра термична обработка и добра хладилна след това верига на тяхното съхранение. Тоест, като си, да кажем, сварим яйца, да си ги консумираме веднага или да си ги държим в хладилника, а не да си ги държим отгоре, както същото се отнася и за всякакви храни. Дори до края на деня, отгоре на стайна температура оставени, е твърде дълъг период, за да период, който дава достатъчно възможност на патогенни бактерии, например, да се размножат. И за това не трябва да ги консумираме. Но, професоре, кои са най-засегнатите групи сега от хора, които най-често се сблъскват сега с вирусите и които получават осложнения също така? Всички са уязвими. Обаче, крайните възрастови групи винаги са по-уязвими, по-тежко протича при тях и с повече осложнения. Тоест, децата до 5 години и възрастните хора. Разбира се, към тях трябва да добавим и хората с потиснат по една или друга причина имунитет, било поради заболяване, било поради така цитостатично лечение. Така или иначе, те също са в групата на уязвимите. И ако при така зрял човек с добра имунна защита, така една инфекция с така конвенционалните чревни вируси би преминала за буквално 2-3 дни, то при рисковите групи, особено при малки деца, може да се стигне буквално за часове до тежка дехидратация, т.е. обезводняване, до гърчове, до необходимост от спешна медицинска помощ. Бременните влизат ли в тези уязвими групи и колко
колко опасни са тези вируси сега, които върлуват за бременните, ако случайно се заразят? Сега, при бременните като цяло трябва да ги третираме като здрави лица. Това, че са бремени, не означава, да, че са болни. Да. Не са болни, не са с потиснат имунитет, но все пак хормоналните промени водят и до известни промени в организма и в имунната защита. И още повече пък, особено в първите месеци на бременността, много така вируси могат да имат тератогенен ефект, т.е. да увреждат плода. И при всички случаи е добре да се избягва една вирусна инфекция, особено когато тя е системна, т.е. не се задържа само на лигавицата, да кажем респираторен вирус, само на лигавицата на респираторния епител, а навлиза и в организма по кръвен път. Така че никак не са трудни правилата, аз съм убедена, че всички ги знаем. Втория въпрос е дали осъзнаваме важността и дали имаме волята да ги изпълним, така че мисля, че и с тези предавания, които правите вие медиите, да поддържате така бдителността, сте много полезни. И преди всичко, с немити ръце, нищо не хапваме, дори то да е съвсем дребничко. В разгара на летния сезон сме, професора, къде основно се заразяваме с тези вируси? По морето ли ги намираме и след това си ги донасеме обратно вкъщи? Не, в интерес на истината, картата на страната на заболемостта показва за всички големи градове, но на морето е относително по-често, защото големи групи са транслоцирани там и всъщност се касае за много по-голямо население, отколкото обичайното за тези области. И освен това, все пак за така засилено изхранване не само по заведенията, но и по улиците и по плажовете. Така че отново така апелирам да се внимава какво се яде с ръце. А също така няма как да не кажем и коментирахме или по-скоро виждахме такива данни за увеличаването на случаите на COVID, именно сега покрай летните почивки за наши сънародници, които отиват в Гърция и там имаше повишаване на заболеваемостта. Има ли все още подобно нещо? Регистрираме ли у нас повече случаи на COVID? А при нас така през последните седмици имаше известно повишаване, действително. Разбира се, трябва да знаем, че ние тръгнахме от много ниски нива. И сега така, като процент имаме ли нещо като данни? Като процент не, но повишение имаше. То, разбира се, се свързва, макар че не се доказа у нас, на променени щамове, които избягват нашата имунна защита. Но това е тенденция, която се отчита и в Европа, и в Америка, и въобще в света. Така че ние вече свикнахме на така поне две вълни годишно на COVID, но в случая се касае за много ниска вълна. Тоест, да, повишение има, но всъщност не е голямо. Разбира се, има огромна скрита заболяемост, т.е. това е повишение на регистрираните случаи, но всъщност така доста широко разпространение доби COVID, но протича леко, така че една голяма част от хората не се тестват, така или иначе преминава за 2 дни, 3 дни. Като летните вируси изглежда. Ние си го приемаме като нормален вирус вече, да. Еми то вече беше крайно време да си го приемем като нормален вирус. Той ще си бъде с нас. Въпросът е, че по правило протича леко, т.е. при нормални имунокомпетентни хора, с така известно, нали, сълзене от носа, кашлица, лека температура, даже по-възрастните направо с нормална температура. Но пак трябва да се знае, че при рисковите групи ще протече тежко и риска от продължителен COVID остава. Тоест, независимо, че при голямата, така основната маса от хората ще протече леко, при една малка част ще даде усложнение, ще даде много продължително персистиране, продължаване на симптоми, така, които ще им пречат. А професоре, значителна ли е разликата, която наблюдаваме в това хората, които са преминали през летните вируси, т.е. заразили се с някакъв летен вирус и тези, които сега преминават през COVID? Може ли изобщо да ги сравняваме като вълни, които сега тъкат през летният период? По отношение на чревните вируси имаме едно повишение. Миналата процента? Година до момента са били 3800, сега са 5600 случая. Това е повишение с 150%, което е чувствително. И то се наблюдава не само общо като, нали, синдромния надзор за гастроентерит и ентероколити, но и по-отделно, ако погледнем, да кажем, салмонелози, ротавируси, т.е. по-отделно за специфичните патогени, които ние следим. Сега, по отношение на чревните вируси, много хора около нас всъщност имат оплаквания
И характерно е като цяло по-бързото протичане, когато се касае в общия случай за вирусна инфекция, т.е. в общия случай, да кажем, 2 дни, 3 дни. Когато обаче се касае за бактериална инфекция, салмонелоза, ирсиниоза, кампилобактериоза, в общия случай става дума за поне седмица. Тук трябва да кажем, че при инфекциите протичат с температура, гадене, повръщане, диарини, изхождания, болки, колики в корема, но имаме и хранителни интоксикации, т.е. да кажем един стафилокок, който успял да се размножи в храната, да кажем сладоледи или нещо яйчено, на нас не действа само неговия токсин, т.е. ние ще имаме симптомите с повръщане, с диария, но няма да имаме температура. Най-важното, професоре, което можем да кажем, хората да не се притесняват толкова от вирусите, колкото по-скоро да се притесняват за личната си хигиена, нали така? Личната хигиена, особено през лятото, трябва да е на много високо ниво. Благодаря ви много за този разговор.